Симона, това коя обиколка ти е? Никол, гледай си работата. Симона, искаш ли да ти обясня как се карат кънки? Или ще стоиш тук цял ден? Ще се дай ти ще седи с мен тук долу утре. Ай да видим. Симона и нейното не мога дубъл 388. Ай, няма не... Ставай! Много е гадно! Симона, според тебе кой е? Ставай, Мони. Много е гадно, мрази го, не искам! Оле, се стига, няма да ревеш пак и просто. Не искам! Давай. Сега прикликни малко. Не мога, не обичам, мразене да мразя студа. Искаш да си ходим? Ай, Симона, три обиколки. Абе, не мога, бе, човек! Никол, че ти казва, това ще замахам! Драма Queen. Не се държи така. Не. Мони, ставай. Абе, гадно е, не искам! Симона с тези изпълнения съм сигурна, че ще я приемат в надпис. Виж се, отпред, където Ти ти е... замахни по-далеч! Където ти е връхчето, така като правиш, няма да се Разкари спускаш. от мен, не мога да дишам, че да си Мале, казвам. мале! Най-гадно днес ми е това, че пак не успях да остана във форма и да не се предавам и да се отказвам. Давай. Ръка. Не искам да хора! Порязах се дори! Не си се порязала. Ставай, работиш в кухня. Ставай. Давай. Айде си си легавила вече. Стани. Абе, какво за легава, бе, човек? Като не мога да го правя, не мога! 10 пъти падна. Хайде. Ставай. Дай ми ръце и стани. Искам да кажа на майка ми в момента, че съм добре. Тук се чувствам уникално, преживяването е прекрасно и да не се притеснява. Надявам се да се гордее с мен.